blog and YouTube channel. Здравейте хора, аз съм Тони Тенчев. Това е предният епизод на Silent Skills. Забравих кой. Но да се позабавляваме малко. Тъй като доста време... Не от доста време. Май. Не сме снимали на Silent Skills и сме 9 левел, тъй като е много добре. И спряхме до тази мисия, където се опитаме безсмъртно да я миним. И да, ни са много левел и много пари, за което заслужава да се мине. Както спомните, в другия епизод си купихме хубаво оръжие. И разбира се... Чай, че играта бъгна сам, като ни пипнаха. Чай, че ми... те много... Аз забрах, че са много, Те са 5000, брат. Милате на по-често да ви избивам, бе. Нещо, че сте тук 5 милиона. И вече виждате, имам ново... не ново, имам интро на Silent Skills. Надявам се да ви е харесало. Боре, заногме си този, Аз че половин час мога убия тук. Не, беге. На 22 живота ще ме убият като патка. Не мисля, че ще е мина той мисия, но поне ще се пробвам. Така. Останаха само още двама. Не. Клики си му. Чакай да ги довикнем. Добре. Не. Единият е боса. Ари идва, ма. Искам тук начисна да направя ти гръм тиквицата. Какво не... Махай се от... Опа! Чакай, че целунах камерата, хора. Така се приближих, че целунах камерата. Аз с камерата си казахме здрасти. Как си? Чакай. Бърни. Ти са ебалже, ти са 5 милиарда тук. Добре. Че тук те са 5 милиона. 5 милиона! What the fuck? Как гадно ми падна камерата? Съжалявам, хора, но така е. Когато ви играете Silent Skills, ще видите колко е притеснително. Как хубаво ще целувате камерата. Добре, тъй като имам повече пространство, може да ги убивам и по-лес. Аре, искам едно хедшот. Така е. Добре. Чакай, че станах поп. 8 живота. Кой яко ще го яде? И те са и две. Аз знам кой яко ще го яде. Аз. Добре. Първото, което се появи, ще го отнесе. Коя? Може бъде. Не оцелих. Че пак ще целувам камери, хора. Ще трябва да се жена за камера. Само заради една игра. Идвайте. Кой? Хора, гад изненадата. Най-добре, моля ми се, хора, върнете клипа. Върнете клипа и само бавно се гледайте в картата.
Не! Умрях. Хора, ще спомня на друга ми същото. Това ми трябва или снайпер или нещо друго. Добре, да, не искам да се спалвам. Писна ми. Само да я гледам. Той. Убима. Признавам си. Ще изпълня нещо друго, което... Оф, какъв пердах отнесах само... Ве не мога да повярвам, трябва да вдигам левели, за да изпълня мисиите. Ти си смехотворен. Добре, ще отида на тука. Защо? Остава тука? Не се управлявам коня. А мога. Свито тук оставаш по-бързо, нали? Да. Как познай да тръгна тук, пък дори не знам картата коя е. Знам на цялото. Асамники. Вълк. Муха, махай се оттам, бе. Няма тебе да гледа YouTube. Тука ли сме? Как сме тука? Къде още? О, има. Това точно къде има. Има. Pizza Shed. Куфър. Как гадно го подминавам. И какво се прави? Така. Брат, кажи га. Кажи га мен. Има идват. Той май по някакъв начин се стигаш по-бързо до... Но какъв беше? Опс! Върни се вкъщи. Върни се, че губим време. Докато отида, той... Клипчето ще свърши. Аре, от кое по-бързо се отиваше за... Там. Че лаптопа направо така жега, че ако взимам сега едни яйца и направо... Какви яйца ще си сготвя, хора? Вие искате ли яйца? Защото май според мен вие искате яйца. Стига... Откачвам с този кон. Така. Пристигнахме. Това ли? Как да е? Това е? Имам пушка за теб. Пушка. Имам за теб. Пушка. Това много е. Как се правеше така из стената? Обичам тъмно. Чай във времето. Само дайте намали малко. Добре, ще много цели.
Ето, тук ще ги целка. Покажи се, покажи се. О. Не! Патрони няма. Може се! Бихте направо. Направо ти казах край на живота. Но кое трябваше? Това ли трябваше? Не, изобщо не е това дори. Помощ! Без патрони съм. Що? Що не мога да... Помощ, да имам пари. Значи отивам да буксувам. Или не? Нещо ще правя. Това взима. Чакай, не. Че времето се минава като по вода. Айде, баце. Кой ще яде патрони? Садите съм аз. Добре, мислята ще е минал. Май. Не. Бързо, няма никакво време. Полови. Чуй, влезна в опасна зона и хищно съм с презаредена пушка. Ти се баш наистина. И не иска да заради мама ти деба. Добре. Давай. О, да. Много съм добър в тези. Професионалист. Fuck shit. Добре, хора, това ще бъде от мен. Аз бях Тони Тенчев. Се видим в другия епизод.